Какво ни направи силно впечатление? Хората са се принудили да измислят нещо, за да се предпазят от постоянните прахоляци, които се вдигат при преминаването на всички моторни превозни средства. Сега, искам да отбележа, че това съвсем не е обещаната водоноска от кмета на община Петрич Димитър Бръчков, който лично посети жителите по протежението на улица Солунска, които дадоха интервю за телевизия БАЦ с оплакване, че прахоляците са твърде много и вече не може да се търпи това положение. Той ги посети, за да им стопира протеста с обещания за водоноска. Такива водоноски липсват, но ето тук хората са били достатъчно изобретателни да му покажат, че може и без водоноска да се справят с иначе така големият проблем. Вие тук ли живеете? В квартала ли сте? Да. Какво ще кажете за състоянието на улицата, за прахоляците? Еми, това е безобразие. Тук не може да се отвориме прозорците, да се проветрят апартаментите. Наехме се, събрахме пари, купихме си маркуч, купихме си пръскачка, сядаме тук на кафе или на биричка, прахоляк не се диша, това е безобразие. Вие, понеже казвате, че сте от квартала, да, и сте тука, виждали ли сте водоноска да минава да мокри пътя? Не. Да питам, защото аз не съм постоянно тука, да не съм в грешна информация. Да? Не, ето когато има кран, идват водоноските, един път ги помолих и то... Не мият улицата, то е ясно, че се вижда. Поснаха маркучия така нагоре, да може да се намокре за земята, да не се дига прах. Това е друго, иначе не минавам. И вие се принуждавате да предприемете действия, за да се защитите. Ето, виждате вие тук, да, маркучо, всичко от нас е купено. Ама вие сте си в правото, в крайна сметка здравето е над всичко, разбира, нали така? Се, да. Тук не може да седнеш тук кафе да се напише, една биричка. Сега е възможно и след този репортаж да дойдат да ви кажат да не говорите повече, ще ви пратят водоноска, не, да спрете маркуча. И, наистина, че е трагично. Додек можем, тук вършим и ние работа. Водоноски ги чекаме ние. Данъците плащате ли си ги редовно? Редовно. Плащате си данъците, поддържате си вие тревните площи? Да, тревните площи, ние си ги поддържаме. Така плащате си данъците, поддържате си тревните площи, грижите, да, се тук за пътя. Да. И то излиза, че нямате права, бе, само задължения. Само задължения, да. Ми така излиза. Както се казва, да ви е честител, като на всички останали. Така, отново казваме, обещаните водоноски липсват. Точно това беше едно от условието, за да се спре постоянното преходигане от преминаването на всеки един автомобил. Това беше и обещанието на хората, живеещи по притежение на улицата. Явно отново не е изпълнено обещание, но както се казва, българинът е изобретателен и си е направил сам липсващата обещана водоноска.